Къде е на черното? Да. Да, Асенка, когато тя да мини леко страни, да, за да мога да ти му лицето да го обърнеш след нея и да забрави оценката ти към попа след това. Усмивка, Асенка. Готови ли всички? Да! Окей. Камери! Пускаме. Работи! Екшън! Стоп! Асенка, с тебе свършихме, мама. Сега веднага да проблегат пентаграма с твоите неща. Готови? Смайл, хилари. Камери? Сет! And action! Тръгвай пента. Стоп! Окей. And action! This is the one for the showers. Vale? Ne. Oh, this one. Vicky, do we have any other option of shoes? Свърши сватбата, това беше. Вие сте приготвили за нещо, нищо няма да стане, това е ясно. Да, това, което видях там с ръката, много ми хареса. Да. Значи трябва да има такива чудени, възмутени, ядосани някой от вас може да се надигне на масата, за да погледне какво става след нея. Дайте да направим една проба и да видим. Чакай, да ви подадат спичане. Да! Камера! Екшън! Стоп! Значи това е нейната гледна точка, тя поглежда и скива това. Възмутени сте, ядосани, надигате се от масата. Готови сме. Камера! Начало! Не виждам големи усмивки. Виждам някакви сериозни хора. Моля ви се. Така. Камера. Усмивки. Ето това е, да. Готови сме. Това е. Камера. Тя прави 3 крачки. Так. Намирате и фокуса спира. Поглед, фокуса отива там, връща се фокуса на нея и тя продължава. I love to be back class. Готови сме? And action! Окей, стоп. Ready? Камера. Екшън! Стоп! На фона на това
това жизнерадостно сърце, на тези приказни балони, на тези бели маси, моето присъствие е адски необяснимо. Търся спешно нулева положителна, защото ми се пресече хемоглобина и не мога да продължа снимките. Мерси. Окей. Готови ли сме? Готови сме. Камера! Аре, бе. Да! Свалете ръцете. Не спирайте нищо, докато не съм казал стоп. Никой да не спира преди да каже стоп. Окей. Another one. Wait. There's nothing that I'm supposed to be doing before I do that, right? Нищо ли да не прави преди да се хвърли микрофона? Не, защото аз ще го взема от момента, в който тя хваща микрофона. No, because she's gonna take it from the mic. So if I miss the cue again, just keep going. Нормална версия, трак 1. Окей, thank you. I have it. Цялата публика отпред. Близко до стълбите, всички отпред. И всички скачат. Окей, айде момчета, че нямаме време. Дръж се, много държиш. Дръж го микрофона. Музика. Готови? Айде, нема бе. Камера. Плей! Окей, дигнете ръцете, за да видя какво става. Значи видях батута. Супер, това беше. And then I'll blow you up and down again. Това си се двете ли не е батута? Да, трябва да видим къде е безопасно за нея. You
версия, трак 3. Скачай! Джамп! Stop! Go, timer! Hey, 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 hi, hi, hi. You're not my kind of guy. I'll blow you sky high. Hey, hey, Evo, poleške. Миганки! Great, thank you. Последни два кадъра снимаме с вас. Това, че сте уморени, е много хубаво, защото точно това ми трябва. Искам, така както ме мразите в момента, да го видя това на лицата ви. Мразете ме силно, нека да ви го пиша на лицата. Съжалявам, закъснях, има някаква моя вина. Опитвам се да работя със светлинна скорост, но това е трудно. Ако няма пожарна, считайте, че този павилион е последното нещо, което е видял. Снимките на клипа на Маги Халваджан. След този клип всичко ще е руини. Главна версия, трак 3. hey, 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 hi, hi. Hey, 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 hi. Thank you. Окей, бай. Мерси, край на снимките.